Я да видим какво е донесъл дядо Коледа. Панделки. Какво има тук още? Я, да отворим. Какво е донесъл дядо Коледа? Какво е донесъл? Чук, какво има тук? Чук. Какво има тук? Чакам къде беше запечатано. То много го запечатал това дядо Коледа. Много го запечатал. Дядо Коледа много го запечатал това. Та-та-та-та! Вот, мама! Какво е това? Какво е това? Кукла? Дали? Затвори да мога да направиш. Чакай да изкарам. Каква е тая кукла? Каква кукла ти е донесъл дядо Коледа? Чакай да видим какво става тук. Чакай да видим какво става тук. Какво прави? Какво прави? Смея се. Няма обърни да внимава.